Здравейте, колеги! Заповядайте, за да можем да освободим кметовете и генералите. Ще преподредиме точките. Първо ще минем точка 8. Проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на отбраната. Точка 9. Проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на отбраната. И 10. Точка. Проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на отбраната за 2018 година. Каракача. Господин Приемо, уважаеми колеги, с проекта на това постановление на Министерския съвет се цели одобряването на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на отбраната за 2018 година в размер на 33 милиона 433 хиляди лева за нуждата на Централната администрация на Министерството на отбраната и Военно-медицинска академия, разпределени както следва. 23 милиона 482 хиляди лева по бюджетната програма административно осигуряване, инфраструктура и управление на риска за изпълняване на строителство и ремонт на обекти на военните формирования, сграден фонд и инфраструктура на сухопътни войски, военновъздушни сили, стационарната комуникационна информационна система и военно-географската служба. 9 милиона по бюджет на програма медицинско осигуряване за възстановяване на сградния фонд и съоръженията на военно-медицинска академия с цел привеждане на неизполваеми и затворени клиники според изискванията, предявени към лечебните заведения. Предвид на гореизложеното, предлагам Министерския съвет да приеме предложения проект за постановление. Пак повтарям, две основни пера, 23 милиона 428 и 9 милиона 961 хиляди. И от миналия Министерски съвет? От миналия Министерски съвет са гласувани първо 45 милиона 740 хиляди интегрирана логистична поддръжка на самолетите МиГ-29 по рамковото споразумение. Възстановяване на летателната годност на самолети Су-25, рамково споразумение до 14 броя самолети Су-25 за санаториума Вита в Поморие и за служба военна информация 4 милиона, които са за авансово плащане за реконструкция на административната сграда на служба военна информация вследствие на земетресението, което беше през 2012 година. Това е от предишното заседание на Министерския съвет. Общо от миналото заседание са 134 милиона, а сега по трите проекта за постановление са още момент 113 милиона 693 хиляди лева. Добре, почвайте конкурсите, кой ще ги правите? Да. Правите конкурси, оправите казармите, сградите, не са правени от десетилетия сигурно, така че... Имаме още две постановления, точка 9 и точка 10. Те са всъщност в рамките на тази сума общата, която говорих, 134. 9 и 10, кажи и за тях. Казвам. Така, първо, за осигуряване на експлоатацията на 5 вертолета Кугър през 2019 година. Необходимите средства, които се отпускат по постановлението, са 10 милиона и 900 хиляди лева. За сключване на договор за извършване на инспекция на един от вертолетите по рамковото споразумение от 2013 година, необходими финансови средства са 4 милиона и половина. За сключване на договор за доставка на резервни части, консумативи, ремонт на агрегатни и блокове през представяне на услуги по рамково споразумение от 2013 година. А за ТЛ-ките? Заявките са малко по-нататък. Следващата точка, втора, е 817 хиляди лева за вертолет Ми-17. Следващата точка е за Л-39, за ресурса на останалите 4 самолета. Четвърта точка, те са 5 точки. Така, цел осигуряване на летателната годност на самолетите е необходимо сключване на договори през 2018 година за осигуряване на, това е за Пилатуса, 3 милиона лева, 3 до 4 самолета Пилатус, учебните. И тук точка 5, осигуряване на
комуникационните, информационни и навигационни системи на военновъздушните сили, необходимите допълнителни средства са 40 086 664 хиляди лева. Те са по 4 точки. Точка 10 от дневния ред. Това е средствата, които са необходими по това постановление, за изграждане на полеви апаратни и привързване на полевата комуникационна информационна система към стационарната комуникационна система на българската армия. Също така доставка на мобилни и ръчни абонатски терминали по системата автоматизирана мрежа за връзка с подвижни обекти по стандарта Тетра. Общо, както вече казах, от трите постановления сумата е 113 милиона лева. С средствата, които бяха отделени, тези 134 милиона от миналото заседание, стават 247 милиона лева. Добре. И отгоре малко. Това, което бех обещал на генерал Боцев, голяма част сме изпълнили, да ни кажа цялата. Продължаваме с другите три проекта. Както виждате, господин премиер, голяма част от разходите са по закупувана техника в времето назад, за която тогава не е мислено пълноценно как тя ще бъде осигурена с ремонти, резервни части. Добре, няма да вкарваме генералитета в нашите спорове. Важно е, като си отидете по службите, да кажете на състава, кугари, мигове, сута, елки, пилатоси, парите, които са необходими, ремонти са заделени, ремонти по казармите, за да придобият нормален вид това, което сме си го говорили, и всичко остава. Ще ме изчакате. Минахме три точки наведнъж. Благодаря на финансовия министър, забравих да кажа. Бързо минаваме такива точки. Откраднаме така. Добре, благодаря ви. От част Б, точка 7, мисля, че беше. Проект на постановление за одобряване на допълнителния разход по бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройство за 2018 година за изграждане на автомагистрала Хемус. Уважаеми господин премиер, уважаеми министри, уважаеми кметове, проекта на постановление на Министерски съвет е за одобряване допълнителни разходи по бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройство за 2018 година за изграждане на автомагистрала Хемус. С проекта е предвидено да се отпуснат допълнителни средства в размер на 1 милиард 349 856 хиляди лева по бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройството за 2018 година, респективно на Агенция пътна инфраструктура, които се осигуряват за сметка на предвидените средства в централния бюджет чрез преструктуриране на разходи и трансфери по централния бюджет за 2018 година за изграждане на 134,2 км от автомагистрала Хемус между Боаза и път 1-5 Русе Велико Търново. Средствата ще бъдат използвани за изграждане на участъка, който е изключително важен държавен и обществен интерес за развитието на пътната инфраструктура в Северна България. С построяването на отсечката на автомагистрала Хемус ще се повиши както безопасността на движение, така ще се постигне и максимална скорост. Общата дължина на автомагистрала Хемус от София до Варна е 420 км, от които са изградени 170. В момента се строят 26 км от автомагистралата в отсечките Ябланица-Боаза 9,3 км и Буховци-Белокопитово 16,32 км. Това е изключително важен държавен приоритет. Цялостното изграждане на автомагистрала Хемус е основен приоритет в програмата на правителството. Позволете ми да благодаря от името на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, на вас, господин премиер, и на Министерството на финансите в лицето на финансовия министър, господин Горанов,
За нас е изключително важно осигуряването на тези средства за изграждането на магистралата за Северна България. Така, нашия приоритет на правителството винаги е било отношението към Северна България. Тук са кметовете на Варна, Търговище. На кой? Севлиево. Ма ти си с брада, бе? Севлиево, Търново, Ловеч, Плевен. Заместник кмета. Знаете, че преди години Хемус, не знам поради какви причини, но по времето на друго управление беше извадена от възможността да бъде финансирана от европейски програми. А ние искаме процеса да го направим необратим. Затова с днешното решение заделяме парите, за да можете, като си отидете, да кажете на хората това, което сме поели като ангажимент. Не само на юг, Струма, Марица, Тракия, а и Хемус да е необратим и после да няма някой, който да каже, няма пари. Така че сме си изпълнили, изпълняваме днес ангажимента, парите сме ги събрали повече от битката с корупцията и контрабандата. Нали? Това е ясно и затова изцяло от бюджетни пари. За отбраната чухте, също приоритет, изпълняваме си стриктно задълженията. За... Не. Те са давани, Краси, за отбрана, но само за транспортна техника. И така са давани, че да не бъдат обезпечени. По никакъв начин. Транспортни самолети, транспортни хеликоптери, различни модели, кугари, пантери, спартани и какво ли не, без договори за поддръжка. И на практика 12 хеликоптери от най-хубите света кугари летат 3. С днешните постановления искаме да направим така, че да имат летателна годност и хеликоптерите, и самолетите, и изтребителната ни авиация. Видяхте, най-много пари отиват в военно-въздушните сили, но това са и най-скъпите съоръжения, да ги наречем. За театрите... Точката в характер. Да, господин премиер, благодаря. 7 милиона. Благодаря на вас, на господин Горанов. Беше много важно за системата. Така че и театрите сме ги включили в нещо. Сега ще гласуваме по-късно. Така че отбрана, строителство, култура. Кажи. Само че кратко. Искам от името на 122 български общини в Северна България и 13 области да ви благодарим за това, че магистрала Хемус чертая бъдещето на Северна България. Всички знаем как се развива Южна България. Благодарение на правителството на премиера Бойко Борисов, магистралата вече няма да уточняваме трасета, да уточняваме срокове, а реално ще има изпълнение. Благодаря ви още един път за това, че действително не обещава, тя изпълнява само. Добре, всичко добро. Благодаря. Изчакайте там навънка. Да. Благодаря и на медиите.